Excuse me, господин полицай, как мога да ми нокля тук? Моля ли се, боря само така леко грамата? Здравейте, предишния епизод направихме с тази невероятна супра, която беше чудовище. Просто размаза всякакви драха състезания и абсолютно всичко. Дори опонентите бяха от нас. Та, ще има линк в описанието, както винаги, за предишният клип. Изгледайте го, ако не сте, и днес. Днес трябва да направим нещо специално. Та, последния епизод направихме ето тази супра, която, за съжаление, днес ще трябва да си отиде, тъй като вече започнаха да намаляват парите и трябва да продадем нещо. Та, Евото и BRC-то сега са изключително добри коли. Заедно с Поршето това са може би трите ми най-добри коли. Та, сега, днес, искам да изпробвам нещо ново, нещо скъпо, нещо, което не сме правили до сега. А именно, някоя по-екзотична кола. И колата, която съм си харесал днес, не е GTR, въпреки че много искам да направя GTR и това може би ще е следващия епизод. Искам да направя ето този Viper SRT. Това е може би една от любимите ми коли. Първата генерация Viper е кола, която искам. Това е просто... Това са невероятни автомобили. Много хора ги мислят за недодялани, просто един гигантски V10 двигател отпред, но не точно. Това е една кола, която си има чар и тя не е за всеки. Трябва да си намеря собственика. Да. Това е от колите, които си намерят собственика. Да. Да, сега. Видях нещо. О, бой. Това AMG седалки да са вътре. Додж, какво сте направили? Така, не ми какви бодикит има за това чудовище. Има това нещо. Има Hot Wheels бодикит. Сериозно ли? Вау. Да, еме тези опции, но това не е целта на нещото занимание. Целта на нещото занимание е да направим Dodge Viper, който се доближава възможно най-близо до ACR версията му. Тъй като нямаме ACR версия в играта, реших да направя ACR версия. Това има някакъв смисъл. Да, ще използвам всякакви части, за да се доближа възможно най-много до самия оригинален Dodge Viper. Та, нека започнем с предния сплитър, тъй като той няма различна броня. И смятам да използвам ето този Street Tile сплитър. И също така да сложим и... Оу! Ако тези остри работи в предния епизод можеха да държат крака, това направо може да ни обезгоди. Смисъл, погледнете го, това е като сабя, забита в предната ни броня. Това е огромно. Понеже Viper ACR няма чак такъв огромен канард, смятам да използвам ето този по-малкия. Мисля, че при него са две. Би трябвало да са две. Определено са две. Също така, ето тук на самия Sky Side Skirt има ето това нещо, което ще сложим веднага. И... Друго нещо, което е на самия ACR, той има един огромен дифузиор. Надявам се да го има в играта или да има нещо подобно. Със сигурност ще го има. Как няма да го има? Това е нещо, което го има на ACR. И то всъщност е изключително близо до самия ACR. Та, да, със сигурност ще сложим този огромен дифузиор. И другото нещо, което... Има ACR, е огромен спойлер, на който може да седна трима човека и все пак да има място. Това е спойлера, който ще използвам. $522. Смятам, че са малко, тъй като тук са отишли месеци труд само за направата на този карбон. За тази огромна, не пейка, ами маса за ядене. Така, следващото важно нещо е да видим какви опции имаме за капака. Чакай малко. Секунда. Цъкнал съм на опциите за капак. И... Ми слага камъници. Какво подявалите? Игра какво? Да, тук се забелязах, че нямаме опции за камъниците. Добре, това е интересно. Та... Мали други неща всъщност, които може да променим. Нямаме опции за стоповете, нямаме опции за регистрационния номер, но имаме опции за доста неща, като... Ооо, ауспуси! Да, може да променя ауспусите. Да. Та, имаме този фабричен ауспух и... Това изглежда странно. Това изглежда като... какво изглежда? Като нещата на автомивките, които издърпвате, за да си миете колата. На тези ръчните автомивки, които са... Окей.
Имаме и този завъртян ауспух, който най-вероятно ще използвам този път. Да, определено изглежда добре. И имаме спирачки на Уилу, още от фабриката. Окей, това е интересно. Но сега, освен че трябва да измислим подходящи джанти, които мисля, че вече знам кои ще са, да трябват ни мултиспок дизайни, които се разклоняват във външната част и мисля, че имаме нещо подобно в играта. Мисля, че са... ако мога да ги намеря някъде. A few moments later. Ха-ха! Тето ги джантите от самия Viper ACR и обвиня може да променим цвета на това червеното нещо вътре, тъй като това не мисля, че го има на реалната кола, но ще го сложим все пак. Сложим тези джанти, защото те се доближават възможно най-много до самите оригинални джанти и са ето тук. Така, сега ще ги направим черни естествено и предните и задните и оу бой, това започва да изглежда като ACR. Единствено тези предните остри неща не са точно както трябва да бъдат при самия ACR, но ще го преживея, тъй като всяко едно друго отношение колата се доближава до ACR по всякакъв. Та ето го дизайна, който, тъй като тези вайпери са на път просто да си отдесеторят, може би себестойността, тъй като не знам дали знаете, вече вайперите не се произвеждат и по-точно няма да се произвеждат. Мисля, че все още тече по точната линия, поне за ACR-а съм сигурен, но това са последните вайпери, които ще видим и това са доста тъжни новини, тъй като това е една невероятна кола. Но сега, време е да я направим още по-специална и да я тунинговаме. Да, ще сложим слег. Сега, увеличих и така, увеличих и намалих налягането на съответно на задните и предните гуми. Също така ще увелича съвсем леко стиринг рейнджа, тъй като той е сравнително голям при Viper ACR-а. И друго нещо, което искам да направя, така, увеличих стиринг рейнджа, също така увеличих и намалих налягането на съответно на задните и предните гуми. И нещо друго, което искам да направя, е да включа Launch Controller, също така да увеличим Downforce на Max, тъй като това нещо, то е нереално. Мисля, единствената причина, поради която Viper ACR има по-ниска максимална скорост от нормалния Viper, е, че има всички тези аеро работи по него. Било то дифузиори, сплитъри, спойлери и още какво ли не, канарди, какво ли още не. Да, другите начин... Ето ни в тунела на невероятните звуци и нека запалим това чудовище да го чуем как звучи в напълно фабрична форма. Да, чухте ме правилно, това е напълно фабричната форма, или не точно, поне на двигателя. Да, сега, нека го запалим и да го чуем как звучи. Дем бой, това звучи много, много добре. Винаги ме е радвал звука на вайперите. Просто има е с този брутален, брутален звук двигателя на вайпера. Текст, това са 8,4 литра. Вау! Представете се, това е близо 4 пъти кубиците на един нормален автомобил. Представете си за какво говорим. Да, сега нека се върнем в гаража и тук ще обърна внимание на следното нещо. Отново забравихме да променим табелата на регистрационния номер. Това е регистрационния номер V10FICE и сега е време да добавим всичките подобрения по самия двигател. Нека започнем с филтъра, да видим, той ни дава едва 3 коня. Окей, явно Dodge са свършили доста добра работа с своите смукателни филтри. Да, сега. Интеркулер. Какво ще интеркуваме, като това е атмосферен двигател? 650 коня, това е важно. Окей, intake manifold. Вече сме на 660. С горивната система сме 672.
Окей, ще оставим турбото накрая, защото там явно ще имаме доста, доста голям скок. Но вече доближаваме 700 коня. Почти сме на 700 коня. Вече сме над 700 коня. И ускорение от 0 до 100 са 3 секунди, което не е никак зле. Четвърт миля за 10 секунди и топ скорост 357 км в час. Та между другото, понеже сега използваме нормалния Vanilla Viper. О, бой, тук ще осъзнах, че няма не стигнат парите. Добре, време е да разпродаваме неща. Време е да... Всъщност... Нека си присвоя тази турбина и ще продадем всичко останало, за да имаме малко пари. За да може да го макс апгрейдим това чудовище и всичко останало. Та, ако не, ще трябва да се разделя с някоя кола. И най-вероятно това ще е Евото, тъй като, често казано, Евото не е нищо специално. Не съм си играл чак толкова много с тунинга, за разлика от BRZ-то. И всъщност не знам. Но за сега май няма да има нужда да продаваме работи. Нека продадем това. И вече имаме 8000 долара, след като продадем тези джанти. Така. 9000 долара. Окей, надявам се да ми стигнат до някъде. Поне да си сложим изпускателна система и мисля, че няма да е никак зле да сложим изпускателна система и някакъв съединител, да. Това е всичко и останахме с 3 долара, сериозно, даже няма да имаме и нитро. Окей, това ще е трудно, но с турбината имаме 1056 коня и това дори не е макс апгрейд. Нека видим теоретично колко още коне ще изкараме с блока. 1200 коня с блока. Това е бая. Това е доста, доста, доста много. Добре, с блока ще имаме двойно повече коне. Но уви, няма да ни стигнат парите, за да го закупим не този епизод. Та, сега нека затъмним съвсем леко стъклата. И сега, мисля, че сме готови да излезем на улицата и да чуем как звучи това чудовище. Вече се намираме тук в тунела на невероятните звуци с това чудовище. И вече имаме над два пъти конските сили, които имахме от начало. Вече сме на над 1200 коня и това нещо би трябвало да звучи феноменално. Особено с двете турбини, които сложих. Да, нека го запалим и да чуем как звучи. Мисля, че това е една от най-звучните коли в самата игра. Звучи толкова добре. Та, това мисля, че е най-шумната кола в играта. Просто чуйте за какво става въпрос. Дори мисля, че трябва да намалявам аудиото в самия файл, когато обработвам клипа. Това нещо е нереално. Та, сега понеже имаме 8 долара, трябва да направим някакво състезание. И този път... Този път се надявам хората от този драг евент да не бягат, тъй като искам много да изпробвам тази кола на именно този евент, поне веднъж, за да видя как се представя тя. Смятам, че с 1200 коня ще поставим доста добри резултати и вероятно по-добри от супрата, тъй като това има доста по-висока скорост. Мисля, че е някъде около 390, не съм сигурен. Може би и повече. Окей, вече се намирам пред драг евента и нека го пуснем, надявам се този път нашия съперник да не избяга, което най-вероятно ще се случи отново. Да. Сериозно ли? А, не, всъщност този път има кола. Май има кола. Има ли кола? Какво подявалите? Сега тук по принцип отляво би трябвало да има кола. Добре. Нека не губим това сцене, нека не губим време и да направим бърнаут. Който не се получи, защото нямах никакво време. Но все пак, да видим каква скорост може да развие това нещо. И нямам никакво нитро, що забелязах. Но все пак, това нещо е уникално. Holy moly, вече сме на 280 км в час без нитро. Колко ли се разминахме с това, просто нямам думи. Вау.
Да. 360 км в час и сме все още на 6-та скорост, 370. Нямам търпение да видя как ще се представя това нещо с нитро. Сега, ще направя една кратка рекламна пауза, ще събере пари, ще го наистина макс апгрейдна с блок и нитро и ще видим какво чудовище ще бъде това. Време е да макс апгрейдна нашия Viper. Събрах 56 000 долара, които сега смятам да изкарча за блок и нитро и всички останали работи, но смятам този път да използвам Time Refill нитрото. Смятам, че то ще е доста по-полезно. Също така ще малко се бери на всичко, укачване, диференциал и така нататък. Също така, ако ми останат пари, няма да е никак зле да използвам, може би, по-добрия седнител, т.е. апгрейд за скоростната кутия. Значи така се води в Need for Speed, въпреки че технично е апгрейд на скоростната кутия. Така, нека да намерим къде е. Мисля, че съм го максаутнал. Да, максаутнал съм го, което е супер. И така вече нашия Viper е напълно макс апгрейднат. Има 1203 конски сили, топ скорост от 376 км в час, 4 милята, т.е. 400 метра за 9 секунди и 0 до 100 за 2,1 секунди. Holy moly, това е... 2,1 секунди, това е много бързо. Това е откачено направо. Мисъл, вау! Това е адски бързо. Ето го и нашето чудовище, вече напълно макс апгрейднато и е време да направим едно състезание. Да, по-предния епизод, когато правихме BRZ-то, спробахме, ето, мисля, че този спринт, на който загубихме, да... Excuse me! Господин полицай, как мога да мина от тези тук? Моля ли се боря само така леко оградата? По някакъв начин. Моля, трябва да мина. Спешно е. Добре. Сега само ми осложнявате положението. Защо сега трябва да се блъскаме тук? А не просто не ми... Дарите да мина. Окей. Ще има на полиция. Ще има на БНВ. Така. Сега трябва да се телепортирам напред и назад. Сериозно ли? Само за да стигна до една бензиностанция. А повярвайте ми, нужна ми е с този Viper. И най-ноговия огромен двигател. И сега, време е да заредим или по-точно да си оправим колата, преди да се отправим към това сцене. Въпреки че там просто ще бъде голяма блъсканица и ще стане пак на нищо. Но защо пак не? Защо да не отправим? Дами и господа, вече сме пред това сцезание и понеже вече минахме по този път, не сметнах за нужда да ви го показвам отново. Просто скипнах и се телепортирах. Да, сега да видим дали нашия Viper ще наказва в Togue гейм мода. Ето тя Porsche-та, ето тук. Всъщност този път май са с различни коли. Интересно. Няхме сцепленията на секунда. Видяхте ли това? Уау! Те дръпнаха и то бая. Окей. Мисля, че вече е време да се дръпнете. Оу! Не! Това не беше никак добре. И нямам никакво нитро сега, нали? Мамка му! Това не беше никак добре. Не беше планирано. Окей, мисля, че е време да рестартираме евента. Това беше много лош старт. Като за начало най-трото не щеше да се пуска. И... Да. Окей, вече това е, мисля, че третия опит. Мисля, че сериозно трябва да променя някакви настройки на самия Viper, тъй като имаме твърде много сцепление и това се проявява под формата на недозавиване. Особено в по-тесните завои, това е просто трагедия. Освен това е огромен автомобил с супер много мощност. Мисля, че тесните завои, като ето този, не са неговата идеална среда. Но все пак, нека го изпробваме, нека се опитаме да смажем всички с него. И тук трябва да се намали доста... Вау, това беше страшно недозавиване, направо. Изобщо не може да взема това завой. Те завои горе-долу се справя с тях. Леко на дрифт, но те е по-тесните. Или завои, в които веднага трябва да променим соката. Те са просто адски трудни. Поне за това вайперино.
О, бой! Да, тук стана лошо. Тук стана лошо. Заето това говорех. Ау! Гаден Мустанг! Аз не съм ти публика. Ще да ме блъскаш. Имаме и Ферари F40. Окей, окей. Сега и камиона ли обърнахте? Добре. Мисля, че няма да пускам това състезание повече. Тук има само единствено гадняри. И то е просто на километри напред. Винаги първи в това състезание е адски напред. Не знам защо. Може би така е направен самия AI. Окей, давай, газ, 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 газ до дупка. И сега го стигнем. Това е Ламбо, нали? Това е, мисля, че е Диабло. Да, Диабло. Интересно. Но, колкото е да ти е мощно Диаблото, то няма никакъв шанс срещу моя Viper ACR. Поне може да сече на забоите и то доста. Просто толкова много сцепление. Това не е никакъв проблем за Viperното. Дори ги сечем прекалено много, бих казал, на момент. Но единственият проблем, когато тръгнем да сменяме рязко посоката, тогава ни трябва просто една секунда и така, за да разбере самия Viper какво се случва. И това ни влияе и то доста. Чекпоинт 15 от 17. Окей, този път май ще имам късмет. Дано да имам късмет, искам първи, искам първо място. О, не, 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 стига! Това беше голяма излагация точно преди финиша, но все пак финиширах първи, даде $8000, които винаги са добре дошли. Особено когато сега съм без пари и следващия епизод ще трябва да продадем нещо. Мисля да е Viper-а. Та, това ще бъде всичко от днес. И кажете ми какво мислите за този Viper билд, дали ви харесва, искате ли още Need for Speed? Това ще бъде всичко от днешния епизод и от този размазан, брутално размазан Viper. Да, ако клипът ви е харесал, знаете какво да направите, харесайте го, по този начин ми помагате изключително много. Също така се абонирайте, ако вече не сте. И с вас се видим в следващия епизод на Need for Speed. Чао!